Пореден сигнал за интернет престъпление, в случая изнудване. Просто искам всичко да приключи тихо. Ако ни подкрепите за тези два закона, всеки от вас ще получи по 400 хиляди. Какво сега? Ще плачкаме ли? Инспектор Александър Велев, дирекция киберпрестъпност. Ще дойдеш ни при батко. Киберпрестъпленията са се увеличили с над 300%. Внимайте с тя автопартията. Често ли има изнудвания чрез видеозаписи? Що питате? Интересна ми е професията ви.